Ще си говорим. За какво? За настоящето ви, за миналото, за всичко извън паник-атаките. Честно и откровено. Внимавай, докторе. Никой не знае за това. Вие знаете. Аз съм милионер, докторе. Светът е пълен с нещастни милионери. Вие от кои сте? Нося в себе си ужасни неща и не мисля, че искам да ги споделям с някого. Освен ако не сте извършили умишлено убийство, няма как да ме ужасите. Трябва ли да се чувствам застрашен от тези ваши хрумки? Твърдят, че съм станал крайно агресивен и вярвате в мен. Как минават дните ви? Във всекидневна анестезия. В смисъл? Пия. Всички са заразени от спина на 21 век. Сбърканото его. Вие заразен ли сте? Безсъние, апатия, тревожност, суха уста. За жена ли става въпрос? Еха. Работата ми се състои в това да давам адекватна обратна връзка на пациента по неговия казус. Да му предложа различна гледна точка, която обикновено той не вижда. Пациентите се лекуват сами. Радвам се да представя един вече реализиран проект на Българската национална телевизия, нашата обществена телевизия, която ние издържаме със своите данъци. А това е сериалът «Тревожност». И се радвам, защото авторът на това заглавие «Тревожност», доктор Огнян Димов, психоаналитикът, е бил неведнъж гост в нашето предаване. Представили сме неговите книги, въпросната тревожност, предишната, агресията в семейството и как да се справим с нея. С него сме разисквали и други проблеми, свързани с психическото равновесие на нашите сънародници. А в случая много се радвам да представя в студиото и актьора, киноактьор, театрален актьор, много известен Пенко Господинов, който пък играе психоаналитика в този сериал, който тръгва на 29 септември по БНТ. Нали така? Точно от 20 часа и 21 часа. Много ми е любопитна тази двойка. Авторът и неговия интерпретатор, защото така е то. Кажете ми, защо тревожността като проблем и то филмов проблем на един цял сериал е по-важна от депресията, от агресията, от психопатията, особено политическата, която ни залива. Защо тревожността е на преден план? Първо да попитам доктор Димов, той го е обяснявал вече веднъж, но сега на базата на неговия опит като психоаналитик с конкретни случаи, които пък някои от тях са застъпени в сериала, би трябвало да напомни отново. С едно изречение, тревожността абсорбира всички тези психологически състояния, за които, Люба, говорихте преди малко. В нея има и депресия, в нея има и тревожност, и самата тревожност, в нея има и безпокойство, в нея има и нещо психопатийно, в нея има и голяма тъга, в нея има и меланхолия. Въобще тревожността е едно много интересно състояние. Не случайно го наричат болестта на 21 век, защото в нея има и много мистика, много неяснота на пръв поглед, зад която има винаги някаква конкретна проблематика, която се разиграва. Мистика? И която... Да, защото е неясна. Причината за нея? Да. Или дали те стоят вътре в човека или са плод на някакви външни, социално-политически и всякакви други сблъсъци? Най-общо, тревожността се отключва от две причини. Тя е провокирана от травми в детството, като травма не е само физическото насилие, затова свързвам агресията. Първата ми книга беше агресията, след това тревожността, защото в тревожността има много агресия. Скрита, спотаена и несподелена, разбира се, но тя е там. Първо казах семейството, травмите, които детето носи със себе си от своето детство. Второ, това е връзката с социума. Най-общо казано,
За да бъда личност, за да бъда субект, аз трябва да се отделя от цялото, аз трябва да погледна и да се срещна със себе си, но отделяйки се от цялото, аз ставам изолиран. После ми е трудно отново да се върна и да се свържа с другия. Ето това е една социална причина за тревожността. В едно изречение. Да, много интересно актьора, който обаче не е просто изпълнител на нечия воля чужда, е човек, който прониква в проблематиката, защото пък играе психоаналитик, а един от моделите на психоаналитика, това не е много разпространена професия в България, е пред вас. Тревожността, вие като психоаналитик, филмов персонаж, тревожността диагноза ли е или е състояние? Отделните случаи, с които вие се сблъсквате в този филм, в този сериал, на какво ви научиха в този смисъл? Най-важното, на което ми научи работата върху този сериал, срещата с Оги и другите консултанти, е да не си играе толкова лесно с понятията, защото това е много важна тема и ми се струва, че за нея трябва много да се говори свободно, обаче да се говори компетентно. Темите са много деликатни, може да се направят големи бели от хора, които не разбират много, а се правят много компетентни. В този смисъл аз не бих си позволил да разсъждавам от гледна точка на психоаналитик. Аз съм актьор, това за мен е роля. Много благодаря на Оги, че през цялото време беше до мен, до нас по време на терена. Много деликатно присъстваше. Да, ние двамата правим един художествен образ, който е в сериала. Той присъстваше и ми беше много спокойно, че той доста често беше на терен. Потупваше ме по рамото или нещо, веднага разбирах за какво става дума. Много ми интересно. Имаше една мода по едно време в частните телевизии, в Нова, в BTV, да се представят такива съдбовни моменти и да се интерпретират или да се анализират от психолог, примерно. Разликата между тези зрелищни неща и този сериал, колко серии е той? 13. 13 серии, това е солидно. Почти по един час. Това е солидно количество серии и епизоди. Къде е разликата в това как се прониква в проблематиката и доколко може зрелищно да се покаже проблемът на нашето време, защото тревожността е и мотото на този сериал. Аз успях да изгледам първите 6 епизода. Харесаха ли ви? На етап още не съвсем окончателен, но монтажно завършени, построени и така нататък. И мисля, че въпреки сериозността на темата, така или иначе това е сериозен, драматичен сериал, плътен, психологически. Мисля, че е гледаем, динамичен и със сигурност ще бъде интересен. Аз знам, че психоаналитикът, дипломираният, школуван, както доктор Димов, който във Франция школуван, получил най-високо образование в областта, сами се подлагат на психоанализа, поне веднъж годишно, нали така? Продължава анализата. Докато бях в Париж, тя продължи 4 години и половина. Сега продължава връзката с моя аналитик, разбира се, веднъж месечно. Няма установен график, но така или иначе, да, тази работа върху себе си и тя всъщност е работа върху един процес, който се развива в психотерапията. Това е процеса на проекция, т.е. аз да прехвърля върху другия своите неразрешени емоционални конфликти. Това е изключително трудно да се усвои, да се овладее и едновременно да не те спира да живееш като нормален и обикновен човек и същевременно да бъдеш наистина професионалист и да знаеш, че всеки жест, интерпретация, дори ръкостискане, поглед, усмивка има значение от този. Значат нещо. А вие подлагали ли сте се, Пенко, на психоанализа? Не, никога. Не съм, но аз си мисля, че поради професията актьорската имам предвид, която упражнявам и вярвам, че правя или много ми се иска да я върша сериозно. На мен много често
може би непрекъснато бих казал, ми се налага да имам реалистичен обзор върху емоционалното състояние, защото всички емоционални блокажи, които актьора има, му пречат. Те първо се отразяват на мускулно ниво. Да. И след това му пречат на изразителността. И аз за това се грижа по свой си начин, разбира се, за своята равновесие. Да. Какви съвети ви даваше доктор Димов като актьор, който трябва да пресъздаде ролята на психоаналитик? Запомнихте ли нещо или то беше по-скоро някакво общо усещане за подкрепа? И двете неща. И общото усещане за подкрепа, което беше през цялото време, беше много важно, но особено ценен за мен беше подготвителният период, в който имахме с Огнян Димов доста срещи, показани, мога да го кажа, предполагам, кабинета, в който се случват наистина тези неща, защото аз трябваше да имам тая представа, да усетя аромата на едно такова място, за да мога да го използвам, когато сме на снимачната площадка. Там е доста по-различно. И по време на снимките също, както казах вече, неговото присъствие там за мен беше важно. Да, той е един много усърден човек, който следи прецизно за тия неща. Вие разказвате историите на различни пациенти, които в книгата на доктор Димов са с инициали или са много общо обозначени. Човек не може да ги възприеме в някакъв конкретен образ, по-скоро като проблем. Как се справихте с конкретните истории? Кои бяха за вас завладяващите, най-шокиращите? Даже, защото ето и той говори, че доктор Димов говори за това, че тревожността е многоаспектно понятие. Всичките, казвам го директно, всичките истории бяха за мен интригуващи и завладяващи и трудни за понасене. Трудни за понасене? Да. Ще ви кажа защо. Защото от чисто кинематографична гледна точка ти си изправен срещу човек. Ти си даваш сметка, че това е актьор, но това са добри актьори и те го поднесат автентично. И всичко това на някакво емпатийно ниво, или не знам как да го обясня, то ти се стоварва върху теб. И това е в продължение на 12 часа на ден. Толкова е снимачния ден, да кажем. И това нещо, аз си дадох сметка, може би, към средата на снимачния период, който беше също 2-3 месеца, не помня вече, си дадох сметка, защото пък отделно имам представление вечер, от време на време имаме работа с студентите. Сутрин трябва да учи по 20 страни. Вие си преподавател в надпис. Да. И тези... И професор ли? Да. Това вече е много впечатляващо. За мен е много впечатляващо, защото вие имате работа наистина с... Да, имам и гледам да си върши както трябва. Завършени образи, хора, персонажи и то в актьорската сфера. Това е много трудно. Да, и от тази гледна точка казвам, че беше трудно за понасене. Не знам как е в реалността, когато пък всеки ден идват хора със своите и разчитат на теб да им помогнеш. Аз казвам от актьорска гледна точка, за мен какво беше предизвикателство на чисто емоционално ниво. В самият сериал, базиран не само на вашата история, мисля, че и на други по разказа на психолога Иван Игов. Има ли провали на психоаналитика да се справи с съответния проблем, с съответния пациент, с неговото натоварване? Вижте, не би го мислил като провал един несъстоял се терапевтичен процес. Може би той пък е и много ценен, може би е и за добро, че не се е случил. Срещата той е като в близостта, той е като в приятелството. Двама души, защото срещата в психотерапията лекува и в психоанализата. Ако го няма другия, то приятелство няма как да стане. По същия начин, ако не се случи нещо, аз не го разглеждам като провал. Имал съм случаи, в които мои пациенти се появяват, пробват, не могат да понесат нито болката, нито себеразкриването, нито роленето в миналото и се връщат след 5 години
и става нещо, което е трудно да бъде описано. То може да бъде изживяно нещо много смислено и дълбоко. Какво е то? Катарзис. Катарзис, осмислене. Виждаш едни други хора, които наистина са готови. И точно това, което репликата на Пенко, всъщност в един от случаите, в които бяха тук в самото начало на нашия разговор, където той точно това каза, всъщност вие чрез мен си помагате, вие чрез мен се анализирате, вие чрез мен се лекувате. Тоест пациента чрез терапевта се лекува. Различни ли са като актьор, ви питам, формите на катарзис, които според този сценарий преживяват пациентите? Как изглежда един катарзис различен от друг? Какво прави човек? Плаче ли? Иска да избяга ли? Влюбва ли се във вас? Просто ми е много интересно. Всичко това, което казахте, го има в сериала. Сериалът, мисля, че на сценарно ниво е много добре направен. Те са двама сценаристи? Повече, те са екип от сценаристи. Матей Константинов, Илиян Джевелеков, мисля, че самия Илиян Джевелеков, режисьора, да. Да, Емил Стефанов, Радослава Топалова, Александър Фучанска също. Ние отделно, когато започнахме работа на маса преди самите снимки, си позволихме да редактираме някои от сцените, да ги направим по-динамични, да ги изострим като конфликт, да махнем някои повторения. И искам да кажа вече от гледна точка на самите снимки. Също доктор Димов възразява ли на някои от тия корекции? Ние винаги се допитвахме след нашата намеса вече. Винаги се допитвахме до него и той беше така добър да веднага да ни даде обратна връзка, кое е в добра посока, кое можем да си го спестим като редакция. Да, това е много важно, между другото. Вие, доктор Димов, гледахте ли някой от епизоди? Също първите 6 серии. И какво е вашето усещане? Без комплименти. Вие не сте комплиментарен. В никакъв случай. Страхувам се, че малко предубедено го гледам. Опитах се да изляза. Точно с Пенко си говорихме преди да влезем в студиото. Не знам, предполагам, че успях. Филмът е смислен и има нещо, което много ми хареса и тук може би ще те изненадам. Помня момента, в който се видяхме с Пенко и с Ани Пападополова в Тя пък играе детската психоложка. Значи, психоаналитичка, да не ги бъркаме, че ужас. Ще ме дисквалифицира доктор Димов. Значи има един много деликатен момент в терапевтичния процес, който присъства и във филма. Това е моментът на, как да кажа, на мълчание, пълно с достоинство, на тишина, бременна със смисъл. В момента, в който някакси, аз казах в какво се изразява моята професия, различни техники, подходи, но в един момент някакси чрез мълчанието, като че ли се свързахме и чрез това мълчание, помня Пенко, първия момент, като го видях на снимачната площадка, той вече беше влязъл в образ, както и Ани, тя по-спонтанно дори го изрази. Във филма има точно това, едно професионално мълчание, което те кара да се замислиш, което не те оставя да си поемеш дъх и което е белег и за професионализъм, и за една артистична аристократичност, дори бих казал. Да, това звучи много привлекателно. Няма тази логорея, която от всякъде ни заливаха. Без тишината няма как да се свържа със себе си, без тишината няма как да направя връзка с другия. Присъства ли тази тишина в сериала? Това стаяване, това очакване на това е стремежа на всяка сцена, така си мисля. Поне за мен това беше. Малко да се смълчи, да се смири. Човека отсреща, аз също, леко да помисли върху въпроса, който се е появил от само себе си в стаята между двамата и да се опита да го разреши по някакъв начин. Тази роля научи ли ви вас самия като преподавател по актьорско майсторство? Т.е. на познавач, както на вашите персонажи, така и на вашите студенти, така и на вашите партньори на сцената? Със сигурност. Със сигурност това беше, аз вече се повтарям много, но това беше едно от най-големите актьорски предизвикателства, с които съм се сблъсквал.
психологическо ниво. Да прониквате по-лесно в другия, да го разбирате. Между другото, аз като зрител, обобщавам се като образ на зрителите, ще успея ли да направя разлика между психоаналитика и психотерапевта? Психолога и психоаналитика. Каква е тази тънка линия, която отделя тези хора от този тип професионална обвързаност? Така като ви слушам, ми се струва, че вие ще успеете. Не знам дали всички ще успеят, но на тях ще ни помогне доктор Димов сега. Да, това е много важно. Хората трябва да, освен всичко друго, да разбират къде е разликата. Нали? Това не е просто някаква ортопедия на душата. Това е някаква... Разликата е много ясна. Психологът може да консултира, но не да работи с хора. Работи с хора човекът, който вече е работил върху себе си години наред, до толкова, доколкото неговия терапевт или аналитик е преценил. А вече другото, разликата между терапевт и аналитик това са детайли, които мисля, че няма нужда от тях изясняване. На мен, защото ми беше любопитно да разбера ключа към човека на актьора в този филм. Защото живеем в толкова психопатна ситуация, наистина, извън нашите лични животи, че човек трябва да се научи да се справя с този тип послания, които често аз не мога да ги премеля, примерно. Поведението на някои от нашите политически герои. Не ги разбирам и това създава в мен ужасна тревожност. Този филм отключва ли възможността човек да се лекува от този тип външни посегателства върху вътрешната му цялост? В този филм преди всичко става дума точно за това. Как човек да успее да намери, да отстоява себе си, независимо от всичко, защото така или иначе провокациите са непрекъснато, те са от всякъде. Ако човек няма усещане за себе си и за своето място в света, дори и най-малките предизвикателства ще го отвеят. Това ми е много интересно. 13 серии, новият сериал на БНТ "Тревожност" под режисурата на Илиян Джевелеков, по книгите на Огнян Димов и с Пенко Господинов в ролята на психоаналитика в него. Страхотно любопитен момент, който съвпада с предизборното ни пощоряване, така да кажа, лутане и уплаха от това дали не носим и ние личната си отговорност за общите ни провали. Аз поне така го разбирам. Много ви благодаря за това участие. И понеже филмът е на обществената телевизия, много разчитам на сериозно обществено внимание към него. Благодаря. Пенко Господинов, актьор, режисьор, Огнян Димов, психоаналитик. И така приключваме, честно казано, за този четвъртък в очакване на ръкавици, хвърлени в нашето лице от действителността, с които можем да си справим. Това беше.